Темата от тук нататък става мода. Ирина Шуликова ще ни разказва на дълго и на широко, което сега поглеждам за какво, за новите технологии в модата. Събеседник при нея е професор Любомир Стойков, модния експерт, който знае всичко важно за всяка дама, пък и не само. Ирина, дали ме чуваш? Добро утро! Добро утро отново. Технологиите са в нашия живот по 24 часа, 7 дни в седмицата. Тоест, те постоянно са около нас и искаме да разберем как всъщност са се отразили на модата, както вече спомена Даниел, при мен и на гости в студиото е професор Любомир Стойков, който ще ни каже всъщност как помага дигитализацията на модата. Здравейте! Здравейте! Радвам се да ви видя и да ви гостувам. Ако ми позволите, ще използвам един друг термин, не дигитализация на модата, може би интерактивна мода или пък кибернетична мода, cyber fashion е утвърдено понятие от доста години. Тук става дума за навлизане на най-новите високи технологии в стила на обличане, в начина на изработка на облекло, в текстила, в кройката, в създаването на различни облекла, аксесуари и допълнения с помощта на тези последен писък на науката открити изобретения. Разбира се, на първо място това са нанотехнологиите. Може би това, което в момента върви на екрана, е важно да се каже. Това е едно от най-емблематичните ревюта на Хюсейн Чалаен, в което той пресъздава трансформацията на дрехата в колаборация с известна лаборатория за високи технологии. Той е създал облекла, умни, ако мога да ги нарека, които сами променят силуета си, формата, дизайна, цвета, обема и то в синхрон с времето. Така той се опитал за няколко десетилетия да покаже развитието и динамиката на модата. Мога да дам много примери за този флирт, за тази връзка или пък, нека да наречем, приятелство между високите технологии и съвременния моден дизайн. На първо място, това наистина са така наречените умни материи, които могат да променят цвета, обема си. Ако е студено, те вече съхраняват топлината. Ако е много горещо, те пък създават вентилация на тялото и държат хладно. Любопитно е, може би, и вие знаете за един проект на Google за така наречените умни платове. Google отдавна разработва една технология, според която, примерно, вашите дънки само с едно докосване пращат SMS или пък се обаждате на любим номер. Други учени от Съединените щати, от Канада, много работят по тази тема в Масачузетския университет в Монреал. Те пък работят върху начина, по който чрез облеклото могат да се правят снимки. Една много интересна така нова функция на облеклото. Не бих искал да пропусна и нещо, което също е много актуално и много важно, и това е връзката мода, висока технология и човешко здраве. Така, например, редица гиганти в сферата на производството на облекло създават примерно бельо, в което са инфилтрирани микрокапсули с витамин А, витамин С, витамин Е и така нататък, които помагат вече за витализирането, ако мога да кажа, за поддържането на здравето на хората, на тонуса, за набавянето на необходимите вече витамини и така нататък. Когато говорим за високите технологии и за модния дизайн, трябва да имаме предвид, че те не променят елементарно функцията на дрехата, но те се отразяват много сериозно и на творческия процес. Самите дизайнери, мога да дам например с великия Александър Маккуин, който за жалост вече не е между живите, или пък Оливье Лапидюс, те черпят вдъхновение от този свят, света на бъдещето. И затова има специално направление футурошик, което издава вече този стил, този начин на създаване на облекла, инспириран от бъдещето, инспириран от високите технологии. Бъдещето е безкрайно и е изцяло пред нас, за щастие. Ние сме подготвили няколко фотографии, с които бихме могли да илюстрираме всъщност този път. Ето този часовник, който първоначално не е стоял в джоба на всеки един от нас, а се е намирал на високата часовникова кула. Ако можем да го използваме като метафора за промяната и как всъщност дигитализацията би променила света на модата. Можем да видим ето тук различни продукти, които са всъщност
светещи рокли. Това е доста интересно, но готови ли сме за това, което може да ни позволи технологията? Аз мисля, че всичко е въпрос на смелост, въпрос на кураж в областта на естетиката, в областта на дизайна, но също така и мисъл, дори защо да не кажем и за оцеляването на планетата, защо да им помислим и в екологична посока. Така, например, част от проучванията са как могат новите дрехи, футуристичните дрехи, да съхраняват човешката енергия и да я трансформират, като започнем от елементарното затопляне на тялото и стигнем вече до различни цифрови измерения. За да покажем, че всъщност не сме заприличали още на киборги, съжалявам, че използвам тази дума, но ще се позовем на конвенционалната мода, за да кажем какви са всъщност събитията, които ни очакват през септември в София. Аби, нека да обърна внимание на това, че този сезон, и това е необичайно за София и за България, започва с един много мащабен моден десант, ако мога така да го нарека. Да започнем с едно от най-важните събития, може би първо по рода си. Това е предстоящото гостуване на италианската изложба, озаглавена италианската мода, родена от мечти. Тя е по инициатива на Италианския културен институт в България. Това е едно от първите начинания на директорката на института, госпожа Луиджина Педи. Извинявайте, че ви прекъсвам, но просто вървим към финал. Ако може така в най-кратък вариант да ни кажете събитията, които ни очакват, и ще се върнем към студиото при Даниел. Добре, това, което също е много важно, трябва да се има предвид. Това е инициативата на КВЯТ, в която БНТ едно е медиен партньор за профилактика на детското зрение. 2 месеца ще трае тази кампания. София Fashion Week за първи път е едно толкова мащабно събитие, в което ще участват такива изтъкнати наши дизайнери, като Веселка Крачунова, като Жана Жекова, Албена Александрова, Стоян Радичев, Поля Кинова и така нататък. Тук само да кажа нещо много любопитно за зрителите. Тази седмица на модата София Fashion Week, организирана от Мария Бонева, всъщност включва и гостуването на една световна дизайнерка. Това е Никол Кост, която беше приятелка на принца на Монако. Има дори дете, което той е признал, но тя ще гостува у нас с специална колекция. И само още едно събитие в едно изречение. Това е предстоящото ревю на Евгения Живкова, която по правило на 16 септември ще открие модния сезон у нас. Много благодарим на професора Стойков и ще го очакваме отново при нас на гости, за да ни разкаже за бъдещите тенденции в модата. Благодарим. Ирина, и аз ти благодаря за новите тенденции през есенно-зимния сезон, за новите технологии в модата и за това какво предстои у нас. Ирина Шуликова, наживо с професор Любомир Стойков.